Здравейте хора, днес ще играем на не Слитарио, Агарио. Сега зарежда и съжалявам за шумът, който чувате на това пръщение. Не знам защо е. Нямам интернет. Не знам. Дани, не ме копирай. И така започнахме. Някой ни е изпратил подарък. Гари, с 3 коинс. Изчакайте, и сега ще се върна. И така се върнахме. Отидах да ям. Също да обядвам, макар че 3 часа. И не знам какво да кажа. Тоест чуфлек можеш да ме изяде и по друг начин, ама той си чуфлека. И се чудя дали ви харесват моите клипове, ако изобщо някой ме гледа. Да не се чувам много тихо. Така лагва, но може да се преместим и ще видим дали пак няма да лагва. Снимам с програмата как се казваш, нещо Мич, шегувам се, но програмата се казваше забравих, но ще ви напиша в описанието. Лагва много. Лага е стабилен. What? Има скин. Окей, безплатни скинове, мисля, че. Изчакайте, ще се набия и ще видя скиновете. Няма никакви такива скинове. Може би преди имало, но не съм играл от колко време. Ето ги всичките скинове. Готин са, аз най-много искам това на този скин на пирата. Къде е той? Този, защото много ме кефи, и този. Лага вече се поправи малко, но пак лагва. Ти serious?
Yes! Дойдохме на място с много точки, което е много добре. Вижте само горе как се покачват. Не! О, но! Ще играя още една игра. Ако направя над 2000, ще... Ако направя над 2000, не 200, ще... Окей, ще изиграя още една игра, защото се изказвах и пуснах телефона. Ще изиграя още една последна игра, ако направя... Ако не направя над 200 точки, ще спра клипа. Ако не направя... Ако направя, ще продължим да играем. Чакайте да видим този тюфлек. Маса! Не! Изчакайте да ви колко направихме всъщност. Окей, поне да стане 10 минути. Защото играта си е леко забавна. Окей, сериозно ли сега трябваше да забиеш Меси? Хем си помислих, че Меси е авка, но не е така. Yes, Антака, майнак. Ти си майнак. Това си голям тюфлек. Между другото, ми кажете, ако ви дразни този шум долу в коментарите. Искам поне 5 абоната. Толкова ли е трудно? Не, Антака, Стив. Търгувайте на световните финансови пазари. Къш. Турция. Кой ти е? 40 нула. Кой ти е? На оптъп е много по-лесно, признавам си и Ел Нинджа. Но откъде взехте този скин? Защо ли? Къш? Yes. Маса. Не. Килайте Steam. Се разли. Не. Еба, слава, съм тук.
Сега като умра, това ми е последната игра, защото вече минава 10 минути. Не. О, стига сте ми яли. И по-голям съм от него пък. Окей. Не ми е удобно на телефон, но ще спираме клипа. Довиждане, хора. Абонирайте се, споделяйте, харесвайте и чао!